Здравейте, уважаеми зрители! Песни за душата започва, а аз съм Миглена Хаджипенчева. И днес ще имаме на разположение половин час, в който да се порадваме заедно на едни от най-хубавите песни от жанра на старите градски. Държа да подчертая, че днес предстои и премиерното излъчване на едни от най-новите изпълнения от сцените на 22-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Припомням, той се проведе от 10 до 20 май в старата столица на България, Велико Търново. Ето в една минута какво ще гледаме и слушаме днес. Днес песни за душата ще започне с изпълнение на група за градски песни «Нежен спомен» към клуб на пенсионера «Втора младост» град Велико Търново. След тях ще продължим с песни от репертуара на вокална група за стари и популярни градски песни към клуб на пенсионера Паиси Хилендарски, град Търговище. Накрая ще завършим с една от прекрасните авторски песни на Виолета Балканска – «Пролетно настроение». След видеоанонса с предстоящото днес, сега можем да започнем по реда на заявените изпълнения. Днес най-напред започваме с песните на групата за градски песни «Нежен спомен» от Велико Търново. Ръководител на състава е господин Станимир Темирев. Освен песни от класиката в жанра на старите градски, днес предстои да чуем и една нова песен с заглавие «Сън и реалност». Тази песен е по текст и музика на Таня Георгиева. Насочвам вниманието ви към песента, защото Таня Георгиева е част от телевизионният ни екип, водеща на предаването «Фолклорна трапеза» и изпълняваща длъжността «Връзки с обществеността» на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Нейната песен ще слушаме под номер 3 днес. И така, започваме с изпълнението на група «Нежен спомен», като начало с две песни «На скалистият бряг» и «Сладка любов». Yeah.
Бога пак, ни се срещнем сами, на скалистия бряг, както беше преди. Щом се погледнем в очите, първо държа да ви честитя високите отличия, които получихте. Трудно ли се стига до златния медал? Ами с много труд. И то упорит труд. И както виждате, хората са на възраст. Идват всяка седмица по два дена и то сутрин да репетират. И много труд. И това постижение се възнаграждава вече. От кога съществува Нежен спомен? Вокална група Нежен спомен съществува от около 25 години, но аз се ръководя от 7-8 години. В течение на времето се сменя периодично певческия състав. Този състав, който пее в момента, е сравнително млад. Пеят също от моето време, от 6-7 години, откакто аз ги ръководя. В техния репертуар, освен стари градски песни, има и песни, които са от нови автори и от нови композитори. А не карай ме вечно да страдам, кръвта пристава да вика в мен. Ах ти нежно и сладко девойче, сърце ми младо стопи от любов. Твоите руси кадрици, безброй целувки ще сипе в нощта, ще те грабна, притисна до мене и твой навеки ще бъда това. Да бъде катрай,
балетът изпълни Ивет Николаева. Днес конкретно с какво се представихте тук? Днеска се представихме с три стари градски песни и една нова авторска композиция на госпожа Таня Георгиева, която е член на Балкан Фолк. Допадна ли ви тази песен? Какво почувствахте с нея? Тази песен е прекрасна и я пяхме с най-голямо удоволствие, защото е много нежна, много лирична и наистина просто ни... Докосна ви. Докосна ни, наистина ни докосна, да. Особено мъжете много са възхитени от тази песен. Постоянно вървят и се я пеят. Не знам какво стана с тях, като ми я дадах. А тя направо се разплака. Сега минах край нея и каза, просто ме чувствахте, ме разплакахте. Доволна е тя много от изпълнението. Изпълнение на великотърновци. Сега следва да чуем как пеят и представителите на Търговище. В следващите минути ще се радваме на изпълненията на вокална група за стари и популярни градски песни с художествен ръководител Стела Лазарова. Съставът е към клуб на пенсионера Паиси Хилендарски, град Търговище. Yeah.
ще ви помоля да се представите най-напред. Казвам съм Стела Лазарова и съм от клуб Паисий, пенсионерски клуб Паисий, от град Търговище. За кой път участвате на сцената на Старопланински събор Балкан? За първи път участвам и групата е създадена от 3 години, аз съм ръководител и се състои от 10 жени, които са много амбициозни, с най-различни професии. Аз, например, съм здравен работник, но обичам да пея и много съм пяла. Години наред съм пяла в градския хор, в Търговище, 25 години. След това съм пяла към читалището и въобще пеенето ме съпътства през цялото време. С какъв репертуар се изявихте днес? Репертуара ни е най-разнообразен. Имам и няколко народни песни, които пеем при подходящ случай. Повече се занимаваме с стари градски песни, а също така пеем и патриотични при подходящ случай. Днес конкретно за песните, които представихте тук, каква е тяхната история, откъде ги издирихте? Имат ли автори съвременни, нови? Ами, издирили сме ги, то има такива книжки с специални такива стари градски песни, а песента за България, тя много се пее и в цяла България я пеят, така че не е нищо ново, но просто всяко запяване на тази песен ни вдъхва нещо патриотично. Както виждате, ние развяхме и флага. Така че съвсем после ние пристигаме от един много особен район. Град Търговище е родният град на знаменосеца на Ботевата чета Никола Симов Курото. Ако нещо ви говори. Малък град в момента дори от утре започва панаир. Той се слави с панаира, град Търговище. И град, който малък, но китен градец, който пролет ухай на лепи и люляк. Разговаряме няколко минути преди да отпътувате. С какви впечатления се тръгвате? Впечатленията ми са разкошни. Организацията е много добра. Всеки си знаеше местото, че са се спази, защото ние все пак трябва да се връщаме по видело, че са се спази за излизане и всички, когато да запитахме за нещо, всеки беше много учтив и много сме доволни. Благодаря ви много за гостите. Здрави! До нови срещи! До нови срещи!
Надявам се, че и днес, приятели, се чувствахте добре с песни за душата. Благодаря ви, че бяхте част от магията на нашето предаване. Сега остана време само за една финална песен, с която ви поздравяваме и ви каним да бъдете наши зрители и следващата седмица. Приключваме с една от прекрасните авторски песни на Виолета Балканска – «Пролетно настроение». От мен Миглена Хаджипенчева. Довиждане! Пролет, радост, щастие, любов за всички. Пролетта си ти за мен, пролетта сама за теб. О, пролет, радост, щастие за всички. О, пролет, радост, щастие за всички.
Ой, да ми приспиш тъгата,